Здравейте, сега ще ви покажа какво представлява трейдингът и как може да изкарвате пари вкъщи от компютъра или от всяка точка на света. Да започваме. Да речем, че във вашата сметка разполагате с тези 1000 лева. Първото нещо, което трябва да направите е да намерите своята идея, която да търгувате. Съответно, това е цената на златото. Тук имаме ясно изразен даунтренд, който бива пробит. Вече имаме малък аптренд. Но тук виждаме, че цената забива между две зони и тук се получава консолидация. В момента ние намираме перфектният вход от върха на тази зона до долу. В случая, ако цената е в средата между тези две зони, шанса ви догоре и додолу е точно 50%. Много хора казват, трейдинга е казино. Не е казино, ако го правиш правилно. Ако влезеш от върха надолу, шансът ти от тук до тук да рискуваш е много по-малък риск, отколкото ако влезеш в средата на канала. Съответно, това, което ние ще направим е да изчакаме цената да отиде до нашата зона на продажба или ето тук, където ние ще пуснем нашата поръчка. Като нашата поръчка ще бъде със съотношение между 100 пипа и надолу 300 пипа. Сега, това, което означава съотношение 100 пипа срещу 300 пипа или сделка с съотношение 1 към 3, означава, че вие ще рискувате ето тези 100 лева тук горе, или казано, ако цената отиде и премине тази червена линия, вие ще загубите тези 100 лева. Но ако цената слезе додолу, вие ще спечелите сделка 1 към 3, т.е. или казано, вие рискувате 100 лева, за да спечелите ето тези 300 лева. Има една търговска идея. Съотношението ви трябва да бъде най-малко 1 към 2 или 1 към 3. Или колкото самата сделка позволява. В случаят тук движението между горната част и долната част е точно 300 пипа. Няма смисъл да се задоволявате с сделка 1 към 2, защото тя ще бъде ето тук. Тук може да се възползвате от това, че цената се движи между двете зони и то почти сигурно е, че тук ще стигнем долната част на канала. И вече когато поставите своята търговска идея, вие си чакате мястото на вход. Не влизате тук, изчаквате внимателно да дойде цената там, където вие желаете. И когато вече цената достигне там, на вас ви се активира вашата чакаща продажба. Съответно, ние в момента чакаме цената да слезе надолу. Ние тук вече сме на печалба, може даже да си сложите стоп лоса на плюс, за да защитите вашата сделка. И ето виждаме тук се осъществява нашето движение до долната част на канала, където ние реално вече сме спечелили ето тези 300 лева и сме рискували само 100 лева. Това беше перфектен пример за това как да търгувате с съотношение на пазара. Нарочно съм го дал пример за 100 спрямо баланс 1000 лева. Това е съотношение 1 към 10. Съответно, това не е малко съотношение, но вие може да намалите процента риск на 5% или да рискувате само половината на тези 100 лева, именно 50 лева горе, но тук долу ще вземете само 150 лева. Всичко зависи от това какъв риск менеджмент спазвате и какви правила искате да следвате. А това, което се случва в моя Discord с моите ученици, просто надмина всичките ми очаквания. Аз всеки ден се радвам все повече и повече да виждам успеха, който те постигат. Стратегията, която ги уча да използват всеки ден, изключително много работи. Дори има дни, в които аз не им качвам сделки, те сами пускат своите движения. Не случайно аз сложих и този раздел Winnings, където искам тук всички да качват своите печалби и съответно да се мотивират един друг на движенията, които хващат с перфектните входове и като цяло всичко. Аз това се опитвам да ви кажа, когато вие имате работеща стратегия и правилните методи да търгувате, на вас не са ви нужни сигнали, не ви е нужен някой да ви казва купи тук, продай тук. Когато вие може сами да го правите, ето отваряте графиката, правите си един технически анализ. Когато вие имате знанията, нещата се случват. Както каза вчера един мой ученик, тук като го учих, мамка му вика, все едно ми сложи едни очила и вече виждам всичко ясно. Така представлява. Когато махнете тези чертежи, вижте как изглежда графиката. Просто едни чертички. Когато направите правилен технически анализ, слагате очилата и бум. Виждаме ясен даунтренд, виждаме ясен аптренд, виждаме консолидацията. В
даунтренд само продаваме, в аптренд само купуваме. Винаги на тези на канала. Тук само продаваме от върховете надолу, хващаме тези хубави движения. Съответно в консолидация купуваме в долната част, продаваме горе, горе продаваме, купуваме долу. Това е. Банко трейдинг, надявам се да съм ви бил полезен и до нови срещи. Чао, чао!